Столичанин успя да накара фирма за чистота да почисти заледен тротуар в центъра на София. Неговата постъпка предизвика вълна от реакции в социалните мрежи. Тези дни да можеш да се придвижваш на 4 крака е голямо предимство по улиците, по които не просто ходим, а се пързаляме. И сутринта на отиване щях да падна и сега навръщане пак. Кой да го почиства? Ами е, сигурно трябва аз да върва с... Понеже не беше почистено, снегът замръзна в лед, а тротуарът край пилоните на НДК се заледи като пързалка, по която може да минеш или с кънки, или с ски, както направи този столичанин. След клипа в интернет последва бурна реакция. Ужас, ужас, там само главните улици, настрани нищо, а взима толкова пари, взима общината. След като BTV излучи клипа с скиора, от фирмата, която трябва да чисти около НДК, се задействаха. Но за това, че допусна тротуара да се превърне в ледена пързалка, фирмата бе глобена с 3000 лева. И пред НДК снегът, който се бе превърнал в лед, също бе разбит. По-силно удариш, от 4 страни го разбиваш. Пак пред НДК хората тъкмо излизат от прожекция на филм и аха-аха да паднат. Сигурен съм, че в крайна сметка някой щеше да падне. Затова взимаме нещата в свои ръце. Снегът е на всички. В хода на столичен блок четем рецептата за чисти тротуари. Снегът няма собственик. Той е на всички. Ринете го. Няма страшно.